Това е една много интересна организация, която е вече на 16 години. Група ентусиасти преди 16 години ние работим основно в областта на дерматоалергологията. Се събрахме заедно с съвсем младите колеги, за да ги научим как се тестува, каква е диагностиката, какво правим, и така основахме първата част от дерматоалергологичната мрежа, и това е националните кампании. Всеки ноември, една седмица, ние диагностицираме и тестуваме безплатно кожните алергични заболявания. След което тези кампании преминаха в една хубава статистика на дерматоалергологичните заболявания, на алергените, към които е чувствително българското население, и логично след 5-6 години започнахме да работим по много научни проекти. Уртикарията е алергично заболяване. Една от иконите на алергологията е алергодерматологията. Едно системно заболяване, което засяга може би около 1/3 от популацията на земното кълбо. Счита се, че тази 1/3 има поне един пристъп на уртикария по време на живота си. Уртикария е заболяване, най-често алергично, което е имуномедирано. Имуноглобулини от клас Е всъщност са тези, които водят до пренастройката на организма за проява на клиничната картина на заболяването. Между другото, името уртикария идва от растението коприва, което на латински е Urtica urens, защото обривните единици се наричат уртики. Уртикарията, въпреки че изглежда като едно заболяване, е всъщност доста разнородно заболяване и различни тригери, различни фактори могат да отключат пристъп на уртикария, като поводите и причините за една остра уртикария са много различни от тази при една хронична уртикария, като хроничната спонтанна уртикария в съвремето се счита за заболяване от автоимунния спектър, а не алергия. Уртикарията във връзка с на продължителността на клиничната изява е остра, тогава когато продължава до месец и половина, до 6 седмици, и когато след 6-та седмица обривите продължават, тогава уртикарията вече е хронична. Уртикария може да получи всеки, независимост от възрастта. Може да се появи в ранна детска възраст, в средна възраст, в напреднала възраст, без значение и на пола също така. Страдат и двата пола напълно еднакво. Това е състояние, което може да настъпи във всеки един момент на живота, във всяка една възраст. Уртикарията причинява изключително сърбящ обрив, който се разпространява по цялото тяло. Обикновено в рамките на няколко часа може наистина да засегне много голяма площ, като става дума за силно сърбящи уртики, които при разчесване техния брой се увеличава. Уртикарията не е заболяване, което се причинява от инфекциозен агент, било то бактерия, гъбичка, вирус, протозой или каквото и да е друго. Следователно няма риск тя да бъде придобита по контактен или какъвто и да е друг заразен механизъм, а също така и няма никакъв шанс тя да бъде предадена на хората, с които болните пациенти контактуват. С оглед на това, механизмите, по които възниква това заболяване, са различни от инфекция. И това трябва да стане ясно на обществото, че хората с уртикария не представляват непосредствен риск за околното. Уртикарията не е заразна, макар че е силно сърбяща дерматоза и макар че пациентът може да се чеше и това видимо да притеснява околните, нека да знаем, че това не е заразно заболяване. Типичните симптоми при уртикария са специфични обриви, които се наричат уртики. Това са едни надигнати зони по тялото, надигнати обриви с леко зачервяване и силен сърбеж. Всъщност това е най-водещото при уртикарията, мъчителния и силен сърбеж. Много характерен симптом за уртиките е, че те изчезват без остатъчен белег до 24 часа, но могат да се появят на нови места. При уртикарията имаме мигриращи обриви по цялото тяло, които са
отново казвам, силно сърбящи, които много влошават качеството на живот на пациентите и могат да бъдат животозастрашаващи, когато обревите обхванат освен кожата и лигавиците. Клиничният симптом на това нещо е когато започнат да се подуват устните и пациента да има трудности при дишане и преглъщане. Това е сигнал, че пациента трябва да потърси спешна помощ. Острата уртикария по определение е до 6 седмици, като нейната поява може да бъде провокирана от медикаменти, от инсекти, от различни заболявания, хранителен момент може да има. Така че много са факторите, които всъщност водят до острата уртикария. Тъй като аз работя и като алерголог, и като дерматолог, трябва да кажа, че като че ли напоследък медикаментите, лекарствата преобладават, а то е защото те са много често употребявани понякога и малко в повече от това, което би следвало да бъде. Хроничната уртикария продължава повече от 6 седмици. Хроничната уртикария от своя страна е хронична спонтанна, когато уртиките настъпват спонтанно, без ясна причина, и хронична индуцирана уртикария. Хроничната уртикария е по-различно състояние от острата уртикария. Тя понякога се появява като хронична, бавно развиваща се или пък започва след една остра уртикария. Тук се добавят много други фактори. Разбира се, възможно е да имат участие и медикаменти, и храни, но с много, много по-малко участие. Да, може да има наистина много фактори, които включват и микотични инфекции, бактериални инфекции, системни заболявания вече налични при дадения пациент, също и медикаменти. Може да има момент от физичен фактор. Може да има слънчева светлина, може да има температурни фактори, например уртикария, която се получава при по-ниска температура, аквагенна уртикария. Тоест много са факторите, които на практика при хроничната уртикария могат да са като провокиращи и поддържащи състоянието. Алерголози и дерматолози, това сме ние, които клинично поставяме диагнозата. Тя е лесна, защото имаме наистина нозологичната единица или обревния елемент, който се вижда лесно и от пациентите и всъщност те много добре могат да опишат как имат сърбеж и съответния обревен елемент, който е всъщност уртиката. При хронична уртикария е удачно да проведем и лабораторни изследвания, включващи пълна кръвна картина, C-реактивен протеин, изследване за антинуклеарни антитела, хеликобактер пилори, паразити. Удачно е да попитаме за наличието на автоимунни заболявания. Апелирам пациентите да не извършват самолечение. Поставянето на диагнозата е лесно, но не така стоят нещата с установяване на етиологичния причинител и лечението. И неправилното такова би довело до влошаване и задълбочаване на проблема. Това е едно заболяване, което поначало доста трудно може да се разнищи от А до Я, да се разбере коя е причината, за да може лечението да бъде изцяло ефективно. Хроничната спонтанна уртикария се движи като лечение по едни ръководства, насоки, които са от Европа. Те започват с антихистаминовите препарати, увеличава се доста след няколко седмици и тогава настъпва големи проблем. Ако пациентът не отговаря на антихистамини. Това е майсторството в дерматологията, моментът, в който трябва да установиш доколко пациентът реагира, дали да повишиш дозата или просто да потърсиш някакъв нов ефективен метод за лечение. За лечение на уртикария има световен, а също така и български алгоритъм, като на първо място лечението включва елиминиране или избягване на провокиращите фактори. Ако това не е възможно, провеждаме патогенетично или симптоматично лечение, като най-често това са неседиращите антихистамини. Интересно е обаче, че близо 2/3 от пациентите няма да имат адекватен контрол на своята уртикария, ако разполагаме само с лекарствата антихистамини. Наред с това се включват и тъй наречените моноклонални антитела или биологични лекарства. Съответно, дори и с тези лекарства имаме 1/3 от пациентите, които няма да реагират.
Най-интересното е, че в следващите 5 години очакваме поне още 5 нови лекарства за терапия на уртикария, между които и тъй наречените малки молекули. Това са лекарства, които се приемат през устата. Така че бъдещето в лечението на уртикарията смятам, че е светло.